Светна най-голямата плаваща уха в света, тази в бразилския мегаполис Рио-де-Жанейро. По традиция с запалването на ухата се дава старт на коледния сезон в града. Елхата представлява внушителна метална конструкция, монтирана върху 11 плаващи блока с размери 30 на 30 метра. Висока е 85 метра и тежи 542 тона. Дървото официално е вписано в книгата за рекордите на Гинес. Запалването на светлините беше наблюдавано от хиляди жители на града. За туристите събитието също е впечатляваща атракция.